21 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре времето ще бъде предимно слънчево, вятърът ще обърне посоката си от изток и югоизток, а максималната температура ще достигне 22 градуса. В сряда до обед времето ще е променливо, а в следобедните часове ще се заоблачи, над вечер са възможни и превалявания от дъжд. Ще духа слаб вятър от запад-северозапад, максималната температура ще е 22 градуса. В четвъртък до обед са възможни превалявания от дъжд. В следобедните часове ще е предимно слънчево, ще духа слаб северо-западен вятър. Максималната температура през деня ще достигне само до 14 градуса.